как започна моя път с обсесивно-компулсивното разстройство. Когато бях на 13, имах доста тежка и стресираща година. Трябваше доста да уча, за да успея да наваксам с всичко изпуснато преди това, за да се докажа, че мога да бъда отличничка, че мога да бъда най-добрата. И успях. От тройка на входното ниво по литература стигнах до пълна шестица. Влязах в мечтаното училище, първа английска езикова гимназия в София. Но това ми коства много, защото точно лятото между 7 и 8 клас се установи, че имам много силно понижена функция на щитовидната жлеза и автоимунен процес. Имах Хашимото. И така до днес, 21 години по-късно. Аз се боря с това и се опитвам да намирам баланса всеки ден. Но физическата диагноза не представляваше нищо в сравнение с това, което ми се случи през 2014. Отново преживявах стресов период в живота си, завършвах университет и изведнъж започнах да усещам неща, които не бяха там преди. Появиха се силни притеснения, съмнения в моите способности, в моите желания, в това, коя съм аз. И тогава започнаха първите паникатаки. Усещах стягане в челото, в тила, в скулите. Беше наистина страшно, не знаех какво се случва, изпитвах тези физически симптоми, този страх за живота ми. Обиколих какви ли не лекари, невролози, ендокринолози, уши, нос, гърло. Никой не успя да открие нищо физическо. Но тогава един страхотен специалист, уши, нос, гърло, но също така и психолог, ми каза: моето момиче, твой проблем не е физически. Ти имаш психически проблем. И тогава беше първият път, в който аз чух това нещо. Че реално физическите ми симптоми могат да са предизвикани от нещо психическо. Идеята беше нова за мен, никога не се бях интересувала от това, не бях се интересувала от здравословен начин на живот. Честно казано, до 20-та си годишнина избягвах дори да ходя пеша, камо ли да спортувам. Пушех, пиех, ядях доста буклучава храна, но това е въпрос за друго видео. И така, аз взех една хранителна добавка, която ми беше изписана и започнах да посещавам психолог. Тогава, поради тези странни усещания, се бях разделила и с моя приятел, с който бяхме заедно от 4 години, защото си мислих, аз не искам това. Но наистина бях силно объркана. Какво точно исках? Не знам. В следващите 2 години започнах работа, изнесах се сама да живея в собствено жилище. Имах живота мечта на всеки 20 и няколко годишен човек в големия град. Но тогава нещата започнаха да се объркват рязко. Да, паникатаките ми бяха познати, но всичко това, което ми се случи през 2016, беше ново и много страшно. Изведнъж започнаха в главата ми да се прокрадват мисли, че нещо е мръсно, нещо е опасно, но все пак живеех за първи път сама, не знаех колко често трябва да чистя, кога да пускам пералнята. Аз всъщност не знаех нищо. Дълго време бях живяла сама с майка ми, която правеше всичко, аз нямах никакви отговорности. Честно казвам, наистина не знаех как се пуска пералнята, вече бях на 24. Да, може да звучи странно, но фактите са факти. И така в един момент аз се озовах сама в уж мечтаното жилище, с уж мечтаната работа, но бях толкова нещастна и постепенно започнах да ставам и оплашена. Беше ме страх от всичко. Да чистя с препарати, да чистя без препарати, да си купувам храна, да я готвя, яйца. Изведнъж всичко започна да изглежда адски мръсно и опасно до степен, в която застрашаваше живота ми. Стигнах до момент, в който ме беше страх дори от апартамента. Имах чувството, че ще ми направи нещо. Да, може би за част от вас това звучи абсурдно, но нещата, които се случваха в главата ми, изглеждаха и се усещаха толкова истински, че бях стигнала до момент, в който не се хранех. Аз не можех да докосвам храна. Беше ме страх, че ще се заразя от нещо, че храната е замърсена, че ще се отровя. Беше ужасно страшно. И тогава си спомням, не бях казала на никого, разбира се, една сутрин се събудих и видях, че тече вода от бойлера. Това, преливащия бойлер, беше моята преливаща чаша. Аз седях там, отслабнала с 10 кг от недохранване.
чисто гола и просто плачех и не знаех какво да направя. Тогава, като едно малко оплашено котенце, се върнах при майка ми и когато тя видя какво преживявам, осъзна, че има сериозен проблем. Прекарахме един следобед на плач, викане, неразбиране. Беше страшно, защото и аз не знаех какво преживявам. Радвам се, че по това време ходех на психолог по друга причина. Исках да разбера какво наистина чувствам към моя приятел, с когото се бях разделила. И в следващата ми среща с моята психоложка аз си споделих какво реално се случва с мен. Споделих всички подробности, как не мога да докосвам хора, как ме е страх да излизам, как не мога да докосвам храна, как не мога дори да изчистя, как не мога да направя почти нищо в живота си, освен да дишам. Тогава тя ме погледна и каза, че спешно трябва да отида на психиатър. Беше като шок. До тогава си мислих, че психиатрите са само за луди хора. Толкова любимо определение, което се опитвам в последните години да развенчая. Защото луди хора няма. И така споделих с майка ми, че психоложката ми е препоръчала психиатър, но се колебаех да отида, докато в един момент стана нетърпимо. Аз наистина просто съществувах, свита в един ъгъл, спрях да ходя на работа, не можех да изляза с приятел, защото дори въздухът навън ми се струваше мръсен. Тогава отидах на психиатър, който много бързо ме диагностицира, защото, поглеждайки сега назад, аз наистина бях като по учебник. Имаш обсесивно-компулсивно разстройство и трябва веднага да започнеш лекарства. Когато чух думата антидепресанти, си казах, няма начин. Мога да се справя сама, нали успях с паникатаките преди 2 години. Как така ще пия антидепресанти? Те са за болни хора. Тогава не осъзнавах, че аз бях един много болен човек. Минаха около 2 седмици преди най-накрая да се предам, според тогавашните ми разбирания, и да започна да приемам тези антидепресанти. В течение на времето, следващите 2-3 месеца, от оплашено котенце, аз се превърнах в човек, който започна да опитва разни неща. Започна да опитва да излиза, започна да опитва да се храни. И това лято промени живота ми, с който бях свикнала. Станах много смела, започнах да правя различни неща и 6 месеца след започване на лекарствата, аз бях сигурна, че всичко е приключило. Дори се събрах с приятеля ми, с когото се бяхме разделили, защото осъзнах, че любовта още е там, а аз вече не съм объркана и знам какво чувствам. Тогава реших, че е време да спра медикаментите. Психиатрката ми беше против, каза, че е твърдо рано, но аз настоявах до степен, в която тя просто нямаше избор и предпочете да ми даде схема за спиране, вместо да се опитвам да ги спирам сама. Спрях ги и 2 месеца по-късно ужасът се завърна още по-силен от всякога. Симптомите бяха брутални. Не можех да докосна приятеля си, не можех да му позволя да ме целуне. Мисля, че дори ми беше трудно да спим в едно легло. Всичко беше мръсно и потенциално смъртоносно. Беше много страшно. С изключителна съпротива, нежелание и плач, аз реших, че трябва да започна медикаментите отново. Това се повтори няколко пъти, защото съм телец и съм много упорита. И отне дълги години, докато осъзная, благодарение на помощта на моя приятел, вече настоящ мъж, че всъщност медикаментите са само една патерица, която ти помага да не изпитваш неистов страх от всичко заобикалящо те. Но това, което трябва да правиш докато ги пиеш, е да работиш. И то да работиш много. С психолог, с психиатър, сам, с книги, хранителни добавки, промяна в начина на живот, да работиш адски много. И точно това започнах да правя, но едва през последната година. Представяте ли си? Живот в пълен ужас, с проба грешка, назад, напред, един ужасен цикъл, за да се съглася чак последната година да положа нужните усилия. Те включват изключително много промени в начина на живот, за които ще говоря отделно. Много нови неща, които включих. Спиране на много вредни навици. Ще ви разкажа за всичко подробно, стига да ви е интересно. Но истината е,
че единственият човек, който може да те спаси от капана на обсесивно-компулсивното разстройство и тревожността, си ти. И единственият начин, по който можеш да го направиш, е с много усилия, воля и желание. За мен най-големия помощник е любовта. Позволи ми аз да бъда твоя помощник. Последвай ме, за да разбереш цялата история и какво ми помогна днес да съм щастлив и пълноценен човек, въпреки окъра и тревожността.